Беше муркава, нисичка и пълна, остригана почти 0 номер, защото имаше въшки. Помнеше, когато дойде при Леля Тинка и Чичо Петър, колко неприятности имаше заради това. Докато я почисти, Леля Тинка крещеше с пълно гърло по нея. Намаза я с някакво неприятно миришещо лекарство. Блъскаше ядосано и немилостиво главата й. Накрая я острика с голямата ножица. Тя се срамуваше. Свиваше се въгъла на кухнята на стария диван, на който спеше и плачеше. Беше настанена в приемно семейство. Нощем сънуваше майка си, която беше починала, как я прегръща с напуканите си, с мръсни и изпочупени ногти ръце и казва: Теменуга, сладка си ми като нуга. Когато я питаше какво е това нуга, майка я гледаше закачливо и казваше, че някой ден ще й купи това лакомство. Не можа да й купи. Плъзна я кола на улицата, защото постоянно пиеше. Така Теменуга остана сама. При Леля Тинка не беше добре. Даваше и достатъчно ядене. Теменуга винаги преяждаше, след което Лелята неизвестно защо злобно порицаваше лакомията й. Обиждаше я, наричаше я пукало и казваше, че ако не бяха парите, които получаваше за нея, непременно щеше да я изхвърли на улицата. Теменуга не знаеше какво е това пукал, но предполагаше, че не е нещо хубаво. Една нощ отново сънува своята майка. Беше хубава и млада. Бедняшките дрехи въобще не я загрозяваха. Седеше до главата на момичето и го гледаше с големите си зелени очи. Прошепна й: намери Катя, тя ще ти купи нуга, ще видиш колко е сладка. И се разтопи в тъмнината. На сутринта Теменуга вече беше забравила съня си. Продължи да живее в тъжните си делници, ходеше на училище, където повечето деца й се подиграваха, защото бе дебела и зле облечена, а учителите се ядосваха, че изостава в уроците и не може да чете добре, а е 3 клас. След училище я караха да пазарува. Всеки ден мъкнеше огромните торби с продукти съвсем сама. После плевеше в градината или чистеше банята, мазето, стопанските сгради, докато Леля Тинка гледаше сериалите си. Теменуга никога не се оплакваше, но Лелята казваше, че това е задължена да върши, защото тя е нейната спасителка и благодетелка, иначе би умряла от глад на улицата. Леля Тинка ставаше учтива само когато идваха социалните работници. Тогава я обличаше новия спортен екип, изнасяше една купа с банани и ябълки и друга с вафли, круасани и сухи пасти, които после прибираше и заключваше в шкафа. Само веднъж на Коледа хапна от тези вкусотии. Приемните й родители имаха голям син, когато видя само веднъж. Учеше в друг град. Бате Стоян. Стори се толкова хубав и важен, протегна му ръка да го поздрави, но той дори не я забеляза. Постоя малко и натръгване огледа внимателно крачолите на скъпите си дънки с думите: дано не си занеса някоя бълха от тук. Това келеме вашето сигурно е пълно с бълхи, като го гледам какво е отрепано. Сърчицето й се сви, сякаш някой го сграбчи и стисна злобно. Веднъж се прибираше от училище, подритваше един кестен сред мокрите листа на алеята, когато чу, че някой изохка пред нея. Видя възрастна жена, която седеше на мокрия паваж, а голямата чанта с покупки и още една с големи сини папки се бяха разпиляли наоколо. Теменуга приближи любопитно до жената. Не можеше да откъсне поглед от хубавото й зелено пълто. Жената повдигна глава и я погледна. Момичето видя невероятно големи зелени очи, които много отиваха на пълтото, което жената носеше. Наведе се да й помогне с чантите. Така Теменуга се запозна и сближи с баба Катя. Тя беше съдия в районния съд на града, в който живееше момичето. Каза й, че си няма свое семейство, съпругът ти починал много отдавна, а деца няма ли. Баба Катя беше много различна от другите възрастни, които познаваше. Беше някак вълшебно добра, спокойна и знаеше толкова много неща. Нали точно баба Катя й каза, че всяко дете на света има права на закрила, да се чувства защитено и сигурно, на образование, на здравни грижи, да бъде щастливо, да расте в добри условия.
Тя обясни на Теменуга, че освен права, децата имат и задължения. Не трябва да причиняват вреда на другите. Жената обясни защо децата трябва да знаят правата си, защото когато знаеш правата си, никога няма да позволиш някой да се възползва от теб, а ако това се случи, ще знаеш как и къде да получиш помощ. Страшно й харесваше баба Катя. Теменуга често й гостуваше в голямата хубава къща с верандата и многото цветя, с лабрадора Мики и котката Лора. Веднъж, когато на Теменуга й беше особено зле, понеже леля Тинка й се скара и я наказа, тя плахо попита възрастната жена нещо. Попита я дали иска да си има свое момиче. Баба Катя се усмихна и каза: може, но задължително трябва да се казва Теменуга. Следващата седмица баба Катя я заведе на сладкарница и я попита какво иска да хапне. Теменуга се замисли и попита дали има нуга и може ли да й вземе. Момичето в сладкарницата им сервира най-хубавия сладкиш с ядки, мед и много шоколад. Теменуга гледаше сладкото изкушение пред себе си с такова страхопочитание, че не смееше да започне да яде. Баба Катя я погледна с любов и весело отбеляза: Хей, Теменуга, сладка като нуга, няма ли да ядеш? През зелените, големи и кротки очи на жената надничаше майка й.